Здравейте, уважаеми зрители. Сега продължаваме разговора с депутата Драгомир Стойнев и с професор Ндако Стефанов. Господин Стойнев, нека обаче началото на тази втора част да ви потопи малко в парламентарната, баналната парламентарна реалност. Мислите ли, че този закон би минал през сегашния парламент, който е като така шарен като удяло? И да ви попитам нещо друго. Дали пък случайно не би бил той ГЕРБ, дали няма да вземат такъв един закон, да го използват, да напълнят предприятията свои кадри и после да кажат, ма то това не е наша идея, от левицата дойде. Не, то целта е именно на този законопроект е да не се пълнят предприятията с близки и роднини, а целта е да се напълнят предприятията с знаещи, да, можещи и най-важно, както каза професор Стефанов, професионалисти, за да могат тези предприятия наистина да бъдат лечивши и да работят. Ще бъде голяма битка за този законопроект, убеден съм. Предполагам, че много хора така ще го пренебрегнат, ще кажат, това е поредна измишлотина на левицата, но аз ще продължавам да се боря. Дори първият момент и да го отхвърлят на първо четене, този законопроект е необходим на страната. Просто такова е моето убеждение. Защото за мен това е пътят, по който ние трябва да вървим. Ние трябва да изберем. Оставаме ли роби на чуждия капитал? Оставаме ли роби на един модел, който Борисов въведе, дори сега икономиката се развива благодарение на, на еврофондовете? Нещо, едно безумие, което наистина не мога и да го промея, защото няма друга такава държава. Никъде друга еврофондовете не са такава тема. Да, или пък ще бъдем едно, или пък ще, по-скоро ще се погледнем в огледалото, така е модерно вече, извинявам се за този пример, ще кажем, вижте, ей, аз съм българин. На къде отива тази страна? Тази страна ще работи ли именно в интерес на българската нация или ще обслужва чужди интереси? И всички ние, по-младите, наистина, ползвайки опита на хората, които са видяли и които са чели и знаят не само българското минало, но и сегашния чуждестранен опит, какъвто е професор Стефанов, и ще допитаме до тях за съвет, ще ги помолим за помощ, с единствена цел да вдигнем тази държава, защото българската икономика трябва да работи вече за собствените си интереси, а не да бъде експлоатирана. Да. И това, според мен, е тайната ми цел, която споделям с вас, защото ми омръзна, и аз мога да споделя с вас, когато бях министър, дойдоха едни добре говорещи английски език чуждестранни експерти и ми казаха, вие, господин министър, трябва да разбиете българските енергиен холдинг. На втората минута... Да го разбиете този на малки части. Да го ликвидирам. Да, така всяко едно предприятие само да работи и оставяйки само, разбирате, че то ще фалира и ще дойде някой да го купи за жълти стотинки. Аз на втората минута ги изгоних от моят кабинет. Защото считам, че подобен род предприятия, които са стратегически важни за българската държава, те трябва да останат държавни. Но трябва да бъдат управлявани наистина с разум, да бъдат управлявани от опитни хора, които да не търсят единствено как да задоволят своите нужди, защото знаят, че след 3 години те ще бъдат сменени от следващото правителство. Господин Стефанов, тук в паузата говорихте, че всъщност част от големите инвеститори в България всъщност са държавни предприятия. Да, ако погледнете, например, Теленор е държавно предприятие на Норвегия. Това не се казва обикновено така. ЧЕС е държавно предприятие на чешката държава и на пенсионните фондове на Чехия. Тоест, погледнете, ние имаме прекрасен пример в това отношение как работят държавните предприятия и то на нашия собствен пазар. И когато се говори, че ние сме приватизирали, видите ли, енергоразпределителните дружества, или че когато ние сме приватизирали фактически телекомуникационния сектор, се оказва, че той не е приватизиран, а просто сме го дали на чужди държави. Защо значи нашата държава да не работи, да работят чужите държави? Защо даже не и местната власт? Пример да кажем, можеш ли енергоразпределението да кажем в София да бъде в ръцете на Софийска община? И то да кажем, не, пример да кажем 51%. Ето тук стана дума за китайските опити. Аз ще ви кажа, отивам аз в Китай, в Шенджен, и там се оказва, че се прави Аерополис. 51% от Аерополиса, т.е. това е значи летище, там докарват и канал, т.е. ще има и кораби, там ще има и скоростна ЖП линия и освен това магистрала. И всичко това е един технологичен център, Аерополис, където 51% на собствеността на всичко това, което се прави, е местната власт в Шенджен. Разбирате ли? А всичко останало над 51%, който пожелае. И чуж капитал, и китайци, и обикновен китайец, и физически, и юридически лица, който пожелае. Моля, участвайте. Прекрасно нещо. Можем ли ние по този начин да работим? Защо да не работим?
Или да речем другият много важен момент. Необходимостта у нас 97% е чуж капитал в финансовия сектор. Защо да не да създадем една българска държавна банка, която при това забележете? У нас лихвите по кредитите са по-високи, отколкото в страните майки, които са дошли тук, нали, са създали своите филиали банки. И на практика това прави капитал, с който работи българският, нека така да кажем, индустрия, много по-скъп, отколкото даже в страните. Е, как той да конкурира? По кой начин и как, да конкурира? И как да изнася своята продукция? Напълно съм съгласен с вас, професоре, защото считам, че е крайно време ние да създадем един български финансов холдинг, който да включва Българската банка за развитие, Агенцията за експортно застраховане, Национален гаранционен фонд, който наистина да изпълнява своите така основни задачи, с които е натоварен, именно с цел съживяване на българската икономика и най-вече на малки и среден бизнес, нали? Да. Който да му подпомогнем и да изнася своята продукция. Да. Това е неговата задача. И считам, че ние наистина можем това да го направим, защото спомням си, когато докато бях министър, ние направихме първата стъпка, създадахме за всички експортно ориентирани фирми един продукт между Агенция за експортно застраховане, Българската банка за развитие, където наистина може да се вземе кредит на не повече от 3%. Нещо, което е изключително ниско и трябваше, условията бяха наистина минимални, като разбираш Национален гаранционен фонд влизаше в своята истинска роля, а не както е сега, едва ли не почти да не работи. Именно с подобен род мерки. Има, когато тук вече е точно ролята на държавата. Бе. Тя просто трябва да подпомогне бизнеса, така че той да гълта въздух. Говорим за този, който е малък, среден, който наистина се нуждае от държавна политика и не може да преживява в тази жестока конкуренция, която идва отвън. Също важи и за аграрния сектор. Защо не създадем един прием български аграрен холдинг? Тази българска земя не може да продължава да се и така необработвана и разпокъсана. Ей, хора, ако така продължава, един ден ще ни я вземат. Те първо ще има нужда от плодородна земя на тази планета. И тази, ако се мислим стратегически, следващи 10-15 години, един такъв холдинг наистина ще намали разходите на малките фермери, защото той ще може да закупува продукции в големи обеми. Да реализира навън. Точно така. И да реализира навън, да намира повече пазари. Това е политика именно на държавата. Но пак казвам, тук целта ни не е да смачкаме частната инициатива. И преди малко професор, аз само, че тогава трябваше да вмъкна тази моя мисъл, когато той каза за публично-частно партньорство. Примерно в едно голямо предприятие, което е държавно, което започва да работи на пазарен принцип, няма нищо лошо да има вътре и частно участие. И да има човек от инвеститор, който да участва в управителния съвет. Той също да дава своето мнение. Но се знае, 51% от акциите принадлежат на държавата и тя взема крайното решение. Но когато ще видите, че когато започне тези предприятия печелят, ще има наплив от инвеститори, които също искат да участват именно в нещо, което е печелившо. Да, и след като тук сме се взели с задачата да вдигаме кръвното на десните икономисти, нека да ви питам, добре, обаче, как всички тези идеи могат да минат в една медийно отровена среда от така десни икономисти, които би изобилстват от всяко предаване и които продължават да предписват приватизацията като отговор на всеки проблем, който държавата има? Вижте, трудно ще бъде, тъй като тези 25 години се насаждаше колко лошо нещо е държавата и как държавата де-факто единствено пречи. Но забележете, когато се случи, не дай си Боже, някоя природно бедствие или стане, ще казваме, къде е държава? Да, никой не пита къде е държава. Ама за да има държава, тие всъщност трябва човек и да си плаща осигуровките, трябва да си плаща данъци, но не този данък, който е от 10%. Наистина, за да искаш да имаш по-голяма защита, съответно ти трябва да и да си плащаш повече. Прогресивен данък. Да, но вижте, тук обаче, професоре, може би и да не се съгласите с мен, ние в БСП правим малко, според мен, една така грешка. По въпроса за прогресивното данък. Ще ви кажа какво имам предвид. Ние говорим, нали, прогресивното данъчно облагане трябва е несправедливо, трябва да по-богатия плаща повече. Значи, тук няма спор, всички сме съгласни. Но големия проблем е, защо не говорим за корпоративния данък? Защо той да бъде 10%? Защо този, който прави
печалба от 50 милиона да плаща същия данък като този, който прави печалба от 20 хиляди лева. Да, да. Това е. Разбирате ли ме? Да. Защото има и много хора, които са работници, които печелят повече, които други печелят по-малко. Защото за мен изкривяването на пазара идва от корпоративния данък. Не може той да бъде 10% за абсолютно всички. Да, там също трябва прогресивна шкала. Там трябва наистина да насочим нашите усилия. Разбира се, другия също трябва да бъде променен, но корпоративният данък, защо мълчим, питам аз в партията? Корпоративният данък е ключовият, който де-факто извлича големите печалби от българската икономика. И аз този въпрос ще го поставя. И тъй като една част от тази икономика е чужда фактически, той се изнася навън. Имайте притча от България, ето тия чуждите банки изнасят над 2 милиарда евро и изнасят печалба. По това някакси си като че ли не съществува като тема? Да, то въобще не съществува като тема, но то трябва да съществува. Но тъй, ще се върна малко назад във връзка с тези чуждите инвеститори. Ще говоря нещо от моя личен опит. Да. Веднъж съпровождам един от най-мощните японски чужди инвеститори, който забележете. Това е така наречено Чушо Кигьо Чуо Коко. Тоест, това е специална агенция японска за малките и средните предприятия, която е публична, т.е. държавна. Ето той тук идва в България и се среща с представител на една наша банка и те казват, о, ние сме съгласни тук чрез вас, ние да сме прозорец за вашите инвестиции. Той казва, вижте какво, аз искам да ви питам, колко вие сте съгласни вие да инвестирате, да финансирате, да кажем, един ваш производител? Те казват, ами, ние все пак чакаме на чуждите инвестиции. Той казва, вижте какво ще ви кажа, аз като мощен инвеститор японски. Ако дойде при мен един японски предприемач и каже, аз искам да инвестирам в България и аз веднага ще го попитам, колко ще е твоето участие? Ако той ми каже, че неговото участие е над 49%, а на местният, така да се каже, на местният му контрагент е под 51%, аз няма да му дам, казва, и една йена. Защото казва, аз искам да съм сигурен, че местният предприемач, местното му контрагент е поел основната част от риска. Тогава аз с удоволствие ще му отпусна кредит, той да участва в производство в България. А ако казва, не е така, ако вие се надявате само чужди инвестиции, аз ще ви казва какви чужди инвестиции ще дойдат. Това ще бъдат спекулативни чужди инвестиции, които ще идват тук, ще правят бързи печалби и веднага ще бягат от вас. Ето това е. Ето това е това, което говориме. Колко е важна точно ролята така на държавата, която, поемайки една значителна част от риска, фактически създава благоприятни условия и за чуждите инвестиции, защото всеки един чужд инвеститор ще бъде готов да дойде тук, когато знае, че му е поета една значителна част от риск. Напълно съм съгласен с вас и затова в началото казах. Капиталът наистина може да срине всяко ново управление, ако някой реши. Също важи, когато ставаме ние толкова зависими от европейските фондове. Спомнете си 2009 година. Значи правителство на така наречена тройна коалиция беше в трън в очите на една дясна европейска комисия. Защото то не само, че работеше, ми и макроекономически резултати бяха добри. Няма да се връщам назад. И тогава решиха, удряме ви с еврофондовете и ви сваляме от власт. Еми, че с правителство на Орешарски, когато ние че открехна леко завеста, когато вървяхме и правихме един проект, който беше стратегически важен, който ще се осигури сигурност на доставки на природен газ за България. И въпреки тогава изявлението на Павел Орешарски, аз от Китай бях и казах, че този проект е необратим и ние ще продължим работата. Говорим за Южен поток. Точно така. За Южен поток ще продължим работата по него. Каква беше първата реакция на Европейската комисия? Започнаха да не спират европейските програми. Да, това е морква, с която те могат да държат подобен род държави като нас. И ние трябва да се замислим. И не приемам, когато сегашният премиер казва, вижте колко много пари усвояваме от Европейския съюз. Чакай малко, бе. Не. Питам аз, къде отиват българските пари? 700 милиона. Къде отиват българските пари? Те не отиват ли в други икономики? Де факто ние чисто сигурно сме на плюс 200-300 милиона. Ма какво са 200-300 милиона за един бюджет, питам аз? И благодарение на това ние трябва да бъдем послушни и каквото ни кажат отвън, ние ще слушаме. Ето сега тази министърка, която е между другото в основата на спирането на Южен поток, защото истинското спиране на Южен поток започна от служебното правителство, Екатерина Захарева. Спомнете си тя, значи ето такива политици не могат да ги възприемат. Ще отидем в Брюксел да ни помогнат с експерти. Тя тогава беше заместник министър-председател и отговаряше за икономика и енергетика. И тогава, спомнете, тя каза, ще създадем енергиен борд.
Да, помните ли си? Вярно е, казваше го и за чуждите експерти. Ходех, чуждите. Какво стана? Нищо. Защото това е, няма как да сработи. Сега ни се казва за правосъдието, ние не знаем какво да правим, ще отидем в Брюксел да ни докарат експерти. Абе, хора, като не знаете какво да правите, не дейте поне да заробвате българската държава на чужестранни експерти, които не мислят доброто на българските граждани. А добре, наистина, между другото, това постоянно... Това пристрастяване към еврофондовете или тази зависимост на България от еврофондовете, не е ли продукт именно на това ясно мислене, че държавата трябва да се изтегне максимално далече? Това е част от този неолиберален модел, където се смята, че не трябва да има държава в никакъв случай. И от тук, значи, застава въпросът, добре, като няма държава, на какво да се надяваме? Значи тогава чужди инвестиции, но тъй като чуждите инвестиции не идват, тъй като те, пак повтарям, те не виждат благоприятни условия в този случай, значи тогава ще бъдат какво? Европейските фондове. Но тъй като ние виждаме, че не могат да се усвояват, ние фактически плащаме 700 милиона евро, да. Нали, нашата вноска, да се казва, като член на Европейския съюз, ние не получаваме тия 100%, се получава, че болен здрав носи. Така се получава ситуацията. Значи тогава минаваме към третият вариант. Взимаме заеми. Ето ние виждаме. 16 милиарда. Сега се готва да взимат още 2 милиарда. Точно така. Кой ще ги плаща? Ние влизаме в една дългова спирала, от която трябва да кажем, че няма излизане. Напълно съм съгласен с вас, но тук също така, понеже отново професор Стефанов изключително много теми засяга, с които съм напълно съгласен. И съм напълно съгласен с вас за това, което идеите от страна на Брюксел към... И те са, ако забележите, именно лицемерие, там те са по-скоро към малките икономики. Нали, при вас трябва да е тотално либерализирано всичко, да няма да държа. В същото време обаче в Германия, в Франция, големи държавни предприятия, които са печеливши, и те си ги пазят и си ги подкрепят. Само... Не, вземете Франция, вие сте да? Френски възпитаник, знаете много добре в енергетиката. Точно така, там всичко е държавно. Всичко е държавно. Там всичко е държавно и се крепи. И ако трябва да се субсидира, тя въобще не ги интересува, какво ще каже Брюксел. Ама въобще не ги... съвсем сериозно. И въобще не ги интересува. Обаче дойдат ли станали въпрос за по-малката държава? Нали, там трябва да корена политика. Затова аз още като министър казах, за съжаление, видях, че в Европейския съюз има двойни стандарти. И затова аз казвам, че Европа е хубаво нещо, поначало идеята. Аз съм за Европейския съюз, но съм против Брюксел. Виждате, че Брюксел като основен проблем на Европейския съюз. Да, да, това е интересно. Там е, говоря за политиката, за чиновниците, за двойните стандарти. Тоест, изкриви се абсолютно всичко идеята, и затова хората са изцяло разочаровани от това, което случва в Европейския съюз, и са прави хората да са разочаровани. Защото няма как да ни ми се казва нас, вие Южен поток няма да го правите, министър-председател казва, аз ще подкрепя Северен поток 2. Откъде на къде? Да, това наистина беше противоречие, което на къде се среща. Не, или погледнете да речеме, значи карат ни да приватизираме ЖП сектора, а там всичко е държавно ЖП сектора, разберете го. Целият. Германия, Франция, там е държавен сектор. Тоест, на нас ни предписват неща, които самата Европа не следва. Така ли? Да, за съжаление, това, което ви казах, че това, което е позволено на Зевс, не позволяват на Вола. Тоест, България даже не е Вола, едно малко магаренце, на което не се позволява. А защо се прави така? За да могат техните компании да стъпат на нашите пазари, да нямаме български фирми, които да задържат капитала тук, те де-факто да се възползват, макар и малък, никой няма да откаже подарен пазар, всеки ще се настани на него, ние не можем да се конкурираме с тях и де-факто ние се превръщаме в една държава от съвременни икономически роби. Аз точно ще ви попитам, това не е на практика, не е ли увеществяване на идеята Европа на две скорости? Едните се развиват добре, а другите обречени да останат в заден двор. И ми на там вървим, така. И понеже ако трябва да обобщим нашия разговор с нещо, господин Стефанов, не е ли време наистина на левите икономисти или там въобще хората с ляво мислене, които разбират тази тематика, да направят някакво обединение, за да се чува техния глас, за да го няма този монопол на някакви недоучили студенти, които излизат по телевизията, цитират Айн Ранд и казват, че това е върховната истина. Ами аз мисля, че действително е редно да се направи, може би, един ляв икономически клуб или въобще, ако щете, един български икономически клуб. Тук мисля, че могат да се обединят и леви, и патриотични сили, които мислят именно за България и на тази основа, да кажем, да се противопоставим, бих казал, на тази доминираща в момента в мисленето на хората неолиберална парадигма, която се оказа, пак повтарям, гибелна за България. Изключително гибелна. Това е най-изключително добра идея, наистина, за би казал, за български икономически клуб.
нека да не бъде само ляв, но наистина да бъдем български икономически клуб, за да мислиме, за да привлечем тези хора, които истина смятат и мислят за българският национален интерес, а не едни икономисти, които дори ни предлагат модели в държави, които са не успяли. Давам пример като пенсионният модел в Чили, който ми се пропагандираше колко е хубав. Години слушахме, че се оказа, че той е тотална катастрофа. И си искам да благодаря на Поглед Инфо за тази ваша инициатива, да поговорим първо за мен, чест да говоря с професор Стефанов за този законопроект, защото вие така сте първата медия, която му дава светлина и който се надявам в най-скоро време да влезе в парламент и ще се надявам и на ваша подкрепа. За разбира се, с удоволствие, пак ще ви каним по същите теми. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря.